Строителни машини. Булдозер. Булдозерът е мощна машина с голямо метално гребло отпред. Булдозер. Булдозерът избутва, разчиства почва, чакъл, пясък и други. Булдозерът бута почвата. Булдозер. Булдозер. Камион, кран. Кран монтиран върху камион. Кранът премества тежки товари от едно място на друго. Камион, кран. Валяк. Валяк. Валякът се използва за уплътняване и изравняване на почва, чакъл, асфалт и други повърхности. С въртящите се цилиндри и тежестта той заглажда. Машина за набиване на стълбове. Машина за набиване на стълбове. Тези машини пробиват много дълбоки и тесни дупки в земята, така че да могат да бъдат вкарани вътре колони или стълбове. С тяхна помощ сградите, построени върху нестабилна почва, биват застопорени. Машина за набиване на стълбове. Бетонобъркачка. Бетонобъркачката е машина, която смесва пясък, чакъл, вода и цимент. Така се получава бетон и го бърка. После може да бъде изсипан веднага на строителната площадка. Вадер. Вадер. Използва се за копаене. Вадер. Вадерът има подвижно рамо и може да копае земя, скали и други материали. Вадер. Товарач. Товарачът е машина с широка копка отпред. Използва се за товарене на материали като почва, пясък, чакъл, сняг и други строителни отпадъци също. Премества товарите. Булдозер. Камион, кран. Валяк. Машина за набиване на стълбове. Бетонобъркачка. Вадер. Товарач. Бойома. Да си умен е яко.